Осман Октай ни е на гости, човекът, който в това студио преди повече от половин година ни обясни как КТБ ще бъде заменена от друга банка, да изпълнява всичко, което трябва да изпълнява, включително и с властта. Ние го гледахме с Виктор, мигахме, някакси май не му вярвахме. Какво обаче става с КТБ? И вие виждате какво става с КТБ и не виждаме. Надяваме се да разберем от Осман Октай. Добре дошли. Благодаря за поканата. Много хора си задават въпроса, когато правим анализи, как всъщност хора, които добре познават политическата кухня и играчите в политическата кухня, точно това трябва да има ролята, а не като платени пиари да заблуждават обществото. И аз всъщност такава роля виждам себе си от много години. Когато говорихме за Корпоративна търговска банка, че ще се случат такива драматични събития... Ама очаквахте ли по този начин, по който се случиха? Толкова не. Все пак очаквах Корпоративна банка да мине в други ръце и да функционира по друга форма и вече да не е банката на властта и на държавата. Държавната банка, всъщност, на управляващите. Които и да са те, оказва се. Да, които и да са те. Всъщност, защо можем да разгадаем какво ще се случи с подобни финансови олигархични пирамиди? Защото нещата се повтарят. От 90-та година до ден днешен играчите играят по един и същ начин, задкулисните играчи по същия начин и по един и същ начин се подреждат пасиансите. Преди идването на валутния борд и приемането на много важния закон за банките и банковата регулация, имаше други правила, които в последствие, след идването на валутния борд, се промениха по друг начин, за да извършват, за да обслужват всички сектори на държавните мъже и властимащите. Давам пример. Много важен и то с актуални герои днеска. Когато дойде НДСВ като проект, тогава се създаде Росексимбанк на Емил Кюлев. Росексимбанк изникна от нищото и Росексимбанк финансира проекта НДСВ. Сега виждаме, че Корпоративна банка финансира други политически проекти, като на Бареков и така нататък. Всъщност, Росексимбанкът се създаде и при реализирането на проекта на НДСВ, Клуб Възраждане влезе директно във властта, в Съвета за икономическо развитие. Кой беше и Росексим стана в последствие банката, в която се влагаха всички държавни средства на предприятията, бюджетни средства, на големи компании и корпорации, като МТЛ и други компании, на средствата на Министерството на вътрешните работи, службите за сигурност и на общини и така нататък. Кой беше главен касиер на Росексимбанк? Казваше се Иван Искров. Иван Искров в последствие стана депутат от НДСВ, стана шеф на бюджетна комисия. Дойдоха едни юпита, които добре познават Лондон Сити, как работи с такива задкулисни финансови операции. Днеска никой не говори за тези юпита. Единият стана министър на финансите, Милен Велчев, тогава. Последствие Иван Искров стана шеф на БНБ. 6 месеца тогава не искаше да гласува, дори при мен е идвал Иван Искров, да каже защо, аз тогава бях независим депутат, защо ДПС не го подкрепят. Защо? И тогава аз го питах, ти трябва да знаеш най-добре, защото аз съм далеч от кухнята на разговорите. И той каза, вика да дам лиценз на Митко Тадърков, а той вика с сделките, които е извършвал в Булгар Лизинг и имиджа и кредитите, които има, в никакъв случай няма как да се дискретирам аз, като бъдеш гуверньор, като бъдеш шеф на БНБ, да му дам лиценз за банкер. Обаче в последствие, след 6 месеца... Той дърпал се Искров. Той се е дърпал, всъщност. И тогава, след 6 месеца, се постави на дневен ред и той беше избран. Аз гласувах тогава, въздържал се. И той дойде при мен, видял кой как е гласувал, хората са много чувствителни. Вече за управител на БНБ. Точно така. И аз вика, господин Октай, нали сме близки, ти защо гласува въздържал се?
Само заради това викам, че си поел този ангажимент за Митко Тодоруков. И по-късно видяхте, Митко Тодоруков стана шеф на борда на Банка за развитие, после на Фонд земеделие, преди малко там, където има пари, има скандали. Но за да не отекчаваме зрителите, Иван Искров... Димитър Тодоруков, който не крие, че е близък с Доган. Да, колко е близък, днеска е друга схема. Не е приказката за него. Да. Говорим за ситуацията. Иван Искров, впоследствие като стана шеф на БНБ, Росексимбанк стана много важна конструкция за обслужване. Всички държавни мъже, политици, ключови, съдии, прокурори, висши полицаи, всичко се обслужват от подобна банка. Аз няколко пъти във вашите студио все казвам, проверете какви кредитни карти имат, какви кредити имат, как съдии, прокурори строят хотели, как стават имотни милионери. Всичко това е взаимно свързано да ме съжаляват телевизиите, до външните продукции, които си плащат часове в телевизиите, за да канят едни и същи хора да правят пропаганда в телевизиите. Всичко това сме го виждали и сме го отиграли. Тази банка обслужваше по този начин, чрез средствата бюджетни или на държавни предприятия, така наречения в кавички елит. Обаче тогава имаше различни... Клуб Възраждане се състоеше от Илия Павлов Мултигруп, Емил Кюлев, Добромир Гущеров, Васил Бошков и медийните пияри на групировката Тошо Тошев и Радосвет Радев. Впоследствие Илия Павлов с Доган беше много силен около Министерския съвет, а Емил Кюлев и другите отидаха в обкръжението на Георги Първанов в президентство и стана голям сблъсък около реализацията на тези възможности сега, като слушаме ви и си влияние. мислим за днес. Нали? Да, точно така. И спирам сега. Това, всъщност, този сблъсък между Илия Павлов, изпълнителната власт, и около президентството, значи службите, около Емил Кюлев и други олигарси, които бяха около Георги Първанов и президентство, той като главнокомандващ ги назначава, има контрол върху тях. Всъщност, последствие станаха много трупове по софийските улици, и ние ги видяхме всички тия и не случайно не бяха разкрити. И Росексимбанк умря. Трябваше друга банка. Умира. И трябваше друга банка. И тази банка изведнъж се оказа корпоративна търговска банка. Колко изведнъж? От момента на този сблъсък. Когато започна да зрее този блъсък и започна да се създава като от малка банка, от нищото, да се изгражда и да се прехвърлят тези средства на държавни предприятия, бюджетни средства в корпоративна банка. Много лесно за една година, 6 месеца да можеш да направиш от една малка банка голяма банка. Никакъв случай не трябва да се забравя ролята на министъра на финансите в този механизъм. И с това говоря тогава за Милен Велчев. И като без негово съгласие, без негов подпис и санкция, няма как държавните предприятия да си влагат парите и средствата или бюджетните средства в която и да е банка. Този ред на мисли не случайно ли Милен Велчев днес заема поста, който заема? Значи, днеска корпоративна банка не случайно стана на банка на властта до вчера. Без изключение. И днеска не случайно всички са толкова разтревожени и единственият виновник изглежда, че е Цветан Василев, който вече не е изнесъл чували с пари, но е изнесъл много документи и архиви кредитни и много разписки на властимащи мъже, от които много хора днеска преглъщат и се чудят как да отиграват и зато и се объркват. Обърква се Иван Искров. Първо казва, че са изнесени с чували. После казват, че не е така. Прокуратурата и така нататък. И те се объркват постоянно. Във всеки случай, най-голямата заплаха за тях не е толкова Цветан Василев, колкото е касиера, който е разнасял тези авуари, където трябва. И този е Делян Пеевски, затова има толкова много тишина около него и все едно е забравен. Но каква роля играе ВТБ Капитал, която се оглавява от бившия министър на финансите от НДСВ Милен Велчев, във всички сделки
осъществени от Корпоративна търговска банка при изкупуването на ключови предприятия в страната. Примери с такива предприятия? БТК, Булгартабак, Петрол и още много други ключови компании, където чрез капиталите на Корпоративна търговска банка бяха изкупени тези предприятия. Аз не случайно, тук преди около, може би, месец или повече, във вашето студио казах, нормално ли е една банка да извършва и търговска дейност за своя сметка? Това е конфликт на интереси. Никъде в света няма такава банка, която със средства на вложители или на държавни предприятия и така нататък, на бюджетни средства, да изкупува за собствена сметка предприятие. Аз дадах пример тогава от вашето студио за стъклозавода в Сърбия. Всичко това ми даваше, оценявайки и случилото се около Росексимбанк, ми даваше основание преди от година да наблюдавам, че тази пирамида ще рухне един ден. Още повече, при формулата на това управление, вижте, бивш министър на финансите става днеска председател на държавата. Тези министри на финансите са имали ключова роля, заедно с шефа на БНБ, при изграждането на тези финансови пирамиди. Другата ключова роля играе финансовия надзор. Ако видите, все кадри на НДСВ са около управителния съвет, Ралица Ага и други, които са все около тези, примерно, финансовия надзор. Къде е финансовия надзор? Освен банков надзор, има и финансов надзор. Стоян Мавродиев обикаля по студията и навсякъде говори колко контролират нещата. Те, освен застрахователни компании, трябва да контролират и банковата система. Всички тези играчи обслужваха и затова сега в момента се опитват да изкарат един човек виновен. Обаче, той какво е направил? Цветан Василев държи папки? Цветан Василев е изнесъл достатъчно досията. И данни, и досията, с които би могъл е поискал Европейската съдебна защита и вече е получил такава Европейска съдебна защита, където е дал пред съдии показания, показал е много документи, от които всички власти имащи в България треперят днес. Обаче, всички казват, а и някои действия на институции държавни показват, че те играят за другата страна. Обвинявани са, че играят за страната на Пеевски. Какво означава, че тези власти имащи мъже са някъде по средата между Цветан Василев и Делян Пеевски и са притеснени и от двамата? Винаги съм казвал и във вашето студио, и функция на тези страхове ли сме ние? Делян Пеевски е политически проект. За тази роля, която изпълняваше, и днеска не случайно е заплаха. И не случайно той изглежда, че е много силен играч в политическото пространство, защото чрез Доган той реализира кадрово влияние, политическо влияние във всички сектори. На какъв принцип е избран Делян Пеевски? За да може да стигне до тази влиятелност към днешна дата на скромните 33 години. Пак във вашето студио. На стола, освободен от Илия Павлов след смъртта му, седна Делян Пеевски до Доган на този стол. Нали ме разбрахте сега? Всъщност, ролята на Илия Павлов обаче беше и друга. Той беше и финансов олигарх с много големи капитали и корпорация зад гърба си. Докато в този случай не е съвсем така. И не случайно, винаги съм казвал, че кадруването на целия властови ресурс минава през сараите. Не, че Доган ги внася. Примерно, офицери от запаса, бивши ръководители на ДАНС и службите, не случайно обединиха ГЕРБ, ДАНС и ГДБОП, за да няма взаимен контрол. Това е едно от първите неща, които направих това правителство. Не случайно го направиха. За да няма взаимен контрол и сблъсък на интереси. Офицери да се от централизира. Запаса, точно така, които отиват и внасят сивито на Светлин Йовчев при господин Доган. И казват, този човек сега ще излезе от президентството като съветник, трябва да стане вице-премиер и силов министър. Защо? Пример. Така се реди чрез Доган. Модела Доган това обслужваше от 25 години. И затова всъщност нашите пътища се разделиха. И примерно, миналия път не можах да покажа, понеже говоря конкретни неща. Ето имена споменавам за разлика от много други хора. И стоя за думите си. И бил съм свидетел на много неща.
2001 година бях на ключова позиция, заместник-председател и шеф на предизборен щаб на ДПС. За това, че елиминирах възможността чрез 2 действия в парламентарната група на ДПС за първи път да няма представители на групировките, може да се провери в сайта на Народното събрание. Второ, за да няма нерегламентирани средства, които влизат в ДПС при председателя на ДПС, онен ден имаше в ничия земя, бившата му охрана говореше за тези неща. И само, че открехна малко. Във всеки случай, ние направихме фонд избори. Доктор Адемов го предложих за председател, Бог да го прости, Ахмет Емин за член в този фонд и Мустафа Карадай, новата мъжка секретарка на Доган, който се фърли върху Октаен Мехмедов на сцената и е депутация в момента за член. И по този начин регламентирахме възможността си, който иска да ни финансира кампанията, да вкарва парите по банков път. И тогава, след изборите, стана военно положение в партията, когато ДПС реши Доган реши да бъде партньор на царя и чрез Доган да реализират този модел, за който говорих преди малко. И в един момент, аз не приемайки този модел, и влизането на клуб Възраждане и изграждането чрез кадрите на групировките мафиотската държава, си фърлих оставката като зампредседател и обвиних, че се стартира проект за мафиотска държава. И тогава в медиите, както сега около Цветан Василев, не се сравнявам с него, започнаха всички медии как съм откраднал от предизборната кампания на ДПС стотици хиляди евро, щатски долари и така нататък. Обаче без автор. И в последствие в нашия сблъсък Доган, аз знаех, че това е изработен модел чрез службите и Доган е изпълнителя. Аз, провокирайки Доган, го извадих от равновесие на едно заседание и пред 90 човека на заседанието той призна, че той стои за това нещо. Всъщност, че моите позиции не са за политически, а за това, защото съм украл предизборната кампания на ДПС. И днеска, когато говоря за тези неща, и скоро дори Бареков излезе в медиите, ме нападна, за това, защото говоря конкретни неща, как съм бил изгонен от партията, защото от крадливата партия аз съм най-големия крадец. Искам да покажа на вашите зрители как осъдих. Аз съм единственият човек осъдил Доган за 1 лев клевета още 93-та година. И може да го прочетете. Осъжда Ахмет Демир Доган да заплати на Осман Октай 1 лев. До ден днешен не ми ги е платил за клевета. За онази. Ето клевета. И той го обжалва. И на втора инстанция Доган толкова беше засегнат, че трябва да им плати 1 лев. И съда го потвърди. Ето тук казва. Доган е заявил, че ищецът Осман Октай е присвоил 350 хиляди щатски долара, които ги е превел по банкови сметки и че е взел 50 хиляди щатски долара от Светелин Кънчев. Накрая се оказа, че съм наклеветен. Той беше негов коалиционен партньор тогава. Защо го направиха? После на БСП, сега май не и на БСП, защото днес дава интервю, в което се отрича от тях. Защо го давам този пример? Защото в момента всички се опитват да си измият ръцете с Цветан Василев. Аз не съм клиент на корпоративна банка. Всички, които са клиенти, нека да бъдат осветени. Аз не случайно казах, как така единственият глупав, който е писал в Сметната палата, че има кредитна карта за 40 хиляди лева, е Волен Сидеров. И до ден днешен ДСК и други не са дали данни. Как така той си покрива кредитна карта с 40 хиляди лева? Кой му ги покрива? Така че тези неща са ключово важни за тая ситуация. И тя тепърва ще се развива много грандиозно, защото всички треперят. И най-жалкото, че главна прокуратура станаха политически играч и редящи пасианса. Аз апелирам днеска, във връзка с очакванията на хората и предстоящите избори, главна прокуратура въобще да забрави, че трябва да изпълнява такава роля като политически играч до края на изборите. Аз очаквам те да навлязат още по-надълбоко, да арестуват политически лидери, партийни лидери. На страната на кого? Последно. На страната на кого? На страната на олигархичните кръгове, които докараха България до такава ситуация. Разговора го продължаваме. За съжаление, времето ни изтече. Осман Октай. Разделяме се за кратко.